Първите ми детски спомени са свързани с слушане на музика в къщи. Баща ми беше страхотен меломан, а пък леля ми дълги години беше свирала на акордеон и за мен тази музикална семейна среда беше нещо естествено. Значи аз слушах музика в къщи, на мен ми се пееше в къщи, леля ми свиреше и аз бях решила, че искам по някакъв начин да участвам в тази музикална дейност. Първите ми опити, свързани с музика, са точно такива. Явно съм имала огромно желание да пея. Участвах в детска музикална вокална група на 4 годишна възраст и много исках да свиря като леля ми на акордеон. В тези времена беше доста трудно. Не знам как бяха успели да намерят един мъничък, ето толкова 12 басов акордеон, който съществува и до момента. Аз бях едно тогава доста щастливо дете, защото можех да пея поне 2 пъти в седмицата в детската вокална група и да свира на този мъничък акордеон до степен, в която те не можеха да понасят това постоянно свирене на едно малко дете. Когато говорим за една толкова крехка ранна детска възраст, заниманието с какъвто и да било род изкуство, дали ще е изобразително изкуство, пеене или свирене на музикален инструмент, става на базата на това, че ти харесва. Не можеш да кажеш на едно малко дете, ти трябва да правиш това на всяка цена. Тоест, малкото дете посяга към изкуството тогава, когато нещо го провокира, тогава, когато нещо му харесва и си казва, че и той иска да бъде като някой, който е видял. Това е интересен въпрос. Аз винаги казвам, че не е задължително родителят да е ангажиран с това да бъде музикално образован или грамотен, за да може да е адекватен в последващите занимания на детето си. Няма значение това и не е нужно вие да сте грамотни и образовани. Това е моята работа, затова вие доверявате детето си на мен. Единственият ангажимент към такъв родител е той просто да ми помогне да създадем навик на детето, свързан с това, то всеки ден да отделя достатъчно много време. Достатъчно. Имам предвид, колкото по-малко е детето, толкова по-малко са и минутите, в които то трябва, но ежедневно трябва да прави неща, свързани с подготовката му за уроците по пеене или по музикален инструмент.